шампиони в спорта и в живота. Това са Ерика Зафирова и Дейвид Хъдълстоун. Тя е член на националният ансамбъл по художествена гимнастика, а той е най-добрият ни спортен гимнастик в момента. Любовта им пламва в залата и така вече година и половина са неразделни. Тук се запознахме и тук се събрахме. Разбира се, с срещи, излизайки навън, общи теми и така ние доста общи теми имаме и така доста бързо се развиха нещата. Всъщност доста трудно успя да ме спечели, една година му отне. Докато аз се съглася да я изляза с него, защото бях доста срамежлива. Но ме спечели с много добро отношение, с много добро възпитание, с много настоятелност, което беше много важно за мен. Дейвид се превърна в истинска сензация преди няколко дни. На първенството на планетата 19-годишният българин спечели квота за страната ни на Олимпийските игри в Токио през 2020 година. Постижението му е голямо, защото на миналите игри в Рио-де-Жанейро България нямаше представител. Доста така натоварено, като кажете, наследникът на Йордан Йовчев, тъй като той е медалист, аз все още съм на 19 и тъпърва почвам, но това наистина означава много за мен, тъй като е мечта от малък, гледайки по телевизията другите олимпийски шампиони и другите олимпийски състезатели. И знаеки, че сега и аз ще ходя и аз ще съм част от тези олимпийци, е наистина голямо нещо за мен. На световното първенство Дейвид изигра 6 от 6-те си съчетания без грешка. А една от основните заслуги за доброто си представяне той споделя, че е на Ерика. Гимнастичката е била в залата в Штутгарт, заедно с семейството си, за да го подкрепят. Психическата натовара беше много голяма, а конкуренцията беше наистина много жестока. Разбира се, че имах и съмнения, дали даже с изиграване, дали ще взема квота. Пак казвам, защото конкуренцията наистина беше голяма. Но се оказа, че си изиграх и с помощта на приятелката ми, и с помощта на целия екип, и с помощта на личния ми треньор и на майка ми, разбира се. Преодолях всички тези такива куци проблеми и успях да взема квота и успях да се изиграя. Докато минавахме през всичките върди, всеки път се споглеждахме, тя ми праше целувки, аз си пращах сърца и това за мен беше един вид и мотивация, и също и така успокоение. И знаех, че тя е там, знаех, че и аз чаках да се изиграя. Каква е емоцията да го гледаш от трибуните, защото си сигурно се още по-вълнуващо? Ами, всъщност, наистина, вълнението е много по-голямо, когато гледаш отстрани, защото не държиш нещата в свои ръце. Аз лично умрях от страх. Цялата треперих, когато той играеше, но му давах една много позитивна енергия. И вярвах, че той ще си изиграе съчетанията. Историята на Дейвид Хъдълстоун е много интересна. Майка му е българка, а баща му американец. Роден е в Холандия. Първите си стъпки в спортната гимнастика прави на Карибските острови, където е живял с родителите си. Последствие семейството се мести в Щатите, но в името на спорта и кариерата си Дейвид идва в България, за да тренира. Роден съм в Холандия, град Хага. Там се отидохме на Карибските острови за 8 години. Там живях повечето детството си. Даже там почнах така профилактично да играя гимнастика. Майка ми ме записа. Даже и тя ми беше тренерка за известно време. Тя така ме напъна с шпагати и даже тя ме научи на задно салто. И видя качества в мен и искаше да ги развия тези качества. И се наложихме да се преместим в Щатите за една година. Но там за нея гимнастиката не беше на такова ниво за мен. И така тя се свърза с моят личен тренер Демян Игнатов, с който и съм сега. И тя направи тази голяма стъпка да се преместим в България и да си развивам до днешен кариерата си. Човекът, който е неотлъчно до младият талант в залата, е неговият треньор Дамян Игнатов. Той ни разказа за качествата на Дейвид, които го отличават от останалите гимнастици, и стратегията, която са си изградили за спечелване на олимпийската квота. Добрите му качества, че е доста работоспособен и много амбициозен. Това, което не му достига за по-добро представяне, това са контузите, които в нашия спорт са нещо обикновено. За да постигнем този успех на световното първенство, мисля, че най-много значение имаше това, че тактически успяхме да създадем най-добрите състояния, които той трябва да изиграе,
към този момент. Не най-силните, а най-добрите. Самата квалификация означаваше стабилност, за да влезем в Олимпиадата. При едно закъсване или там падане, отпадаше. За Олимпиадата ще рискуваме. Там няма кой да губим повече. Няма по-високо състезание от Олимпиадата. Дейвид е човекът, който е помогнал на Ерика да вземе важното решение. От индивидуална състезателка по художествена гимнастика да премине в националният ансамбъл на България, благодарение на което вече е медалистка от световно първенство. И той беше на път да се откаже, и аз бях на път да се откаже, когато бях индивидуална състезателка. И всъщност той ми помогна да взема това голямо решение да се премести в ансамбъла. Предстоящата олимпийска година е най-важната и мечтана за всеки спортист. Ерика и Дейвид сбъднаха своите детски мечти да попаднат на Олимпиада. Любовта им ще ги събере и на игрите в Токио, тъй като състезанията и на двамата са едно след друго. Само знам, че аз ще играя първи, а те ще играят втори. Аз знам, че ние играем на рожденият му ден и се надявам да му направя един много голям подарък. Въпреки успехите си, Ерика и Дейвид са здраво стъпили на земята, а единственото, което ги интересува, са любовта им и престижно представяне на Олимпийските игри. За България сутрин, Моника Симеонова.